Хайде, снимам. Вали, вали! Тати. То ключ ми го дай. Това беше. Айде, риби с ляска шелци. Риби с кръченци. Риби с кръченци. Тати! Айде, риби с кръченци, да отидеш до тати. Иди до тати. Иди до тати. Риби с кръченци, да идиш до тати. Ритни с кръчета, дали?
Дай да го снимам само така. Спри да те снимам така. Сложи си го, де. Ти... Стреля, а? Шон, дай пояса, де. Как ще стане тази работа? Ще тръгваме ли? Ритай, ритай! Оле! Нали ще държиш? Ето, вижда се сега. Айде, Али, махни с ръчичка. Айде, дръж се сега здраво. Али! Опа! Пускам се. Хайде, може вие. Да. То е хубаво, че е бавничко. Чакай!
Чакай, мамо. Опа, нагълт с вода, Шон. Свирни тя по този начин. Щях да запиша как дави шалите. Още толкова бели космети, които няма да някой да се спава. Как че дръпни се? Батко, дръпни се и ти. Зак. Здравко, ами си намагаш на тънката си някаква красавица. Какво да Носи на баба. То не е за тебе. То е за Александра там, баба Александра. Е, сега ще му Лели да я гледа, май. Кака бяга. Дай това, дай чам. Радио тук ще го оставя. Цяла кола побяга. Такова, деца. Бая. Да, е такова. Бая. Прозорчета, вратички. Няма Да си играе с играчките. Бая. Айде пътак. Не, долу трябваше да я пуснеш, ама от тук отвътре. Айде да я по-широко там. Я маме нищо правиш. Майя. Кой това, мама? С майци. Кой това? Кой това? Да я кажи. Я баба ще поема тук, бабча. Виж, е това, кой е тук, че? Майя. А я кажи, тук кой е, мама? Кой е тук? Много кучи. Тя сега ще седне да си вземе. Ходи. Нека да я видим как ще се. Да. Не ходи, но се справя се сама с придвижването. Слазане. Свърнам ли да... Къде ще се... Браво! Браво на дете! Браво! Кажи браво, мами. Браво! Твърди едно басено бях на глава. Браво на дете! Крилята не бях на гнезда. Браво. Я дигни малко гушния в себе си. Няма малко салат. Да я хванем. То така. Кажи здрасти, маме на Лена. Здравей! Здрасти. Здрасти. Ти днеска на колко ставаш? На една годинка? На една? Ей, кой пипа тук? Кой пипа? Кажи здрасти, Доби. О, сериозен подвиг.
Майя ли има тук? Я кажи на Леля. Какво има тук? Кажи, маме, какво имаш ти? На Да лъжичката. папкаш сама с лъжичката. Какво има коте тук? Амо, тя веднага изпълнява. Какво има пиленце на лъжичката? Кажи, маме. Какво е това, баба? Ай. Ехо! Ай. Здрасти, да, ти днеска си рожденичка и си много важна. Да. Ма. Майя Кажи ли е? мама. Кажи мама. Сега ти е времето да знаеш какво ще се случи. То всъщност ние това сега не се влиза. Ама извади от плика да се. Една фотография. Я обърни да я видим. Зак, обърни фотографията. Дай ми я, дай. Не е нужно да я даваш толкова близо, просто обърни. Сладка Рошева за смяна, радва тати. Гали мама. Броколите тя обича, Александра се нарича. Много е хубаво. Да сложи необхода на Рафаела. И това са, аз съм ги разлата. Ай, какво има, мама? Бе, да, тук къде е за шапка. И тук се смея. Ванчо и Ната близначка. Здрасти. Къде е другата близначка, бе? Голямата е с децата. Ага. На тази да стане малко. Тя е дачка, другата близначка, така ли? Само, че да. Али! Алиса! Али! Лекичко, мамо. Чакай, мама, сега ще Тя, защото беше те и който. То само тях ще снимам там. намери ли ги някакъде да се... Не, там. Айде, не смявайте се. Грозата. Как ще грозата? Тук хубавите баби да гледат правнуци, да им се радват и на внуци. На вас да се обраща